Сега започваме с по-важните акценти. До края на седмицата се очаква президента да връчи втория мандат за съставане на правителство. Но продължаваме промяната Демократична България. Стана ясно след като кандидата на ГЕРБ СДС Мария Габриел върна празна папка с първия проучвателен мандат. Вчера първите две сили обявиха новата управленска формула. Кабинет с втория мандат със срок от 18 месеца и премиери на ротация на 9 месеца. Първият министър-председател ще бъде академик Николай Денков от Продължаваме промяната Демократична България, който след срока ще бъде сменен от кандидата на ГЕРБ СДС Мария Габриел, която до тогава ще бъде вице-премиер и министър на външните работи. Очакват се имената в новия кабинет да бъдат обявени до дни. По информация на Националното радио, финансов министър в кабинета Денков ще бъде бившият министър и съпредседател на Продължаваме промяната Асен Василев. А сега, наш гост в студиото, Яница Петкова, политолог. Здравейте! Добър утро! Сега, тази формула, която вчера ни представиха доста екзотично, ще я бъде ли? Ако нещо ще бъде, изглежда, че това ще е формулата. Въпреки всичко, докато не го видим гласувано, не трябва да смятаме, че сме си решили проблема и че стабилност някаква вече е постигната. Две по 9 месеца определиха двете водещи политически сили. Ще видим първо какво ще родят първите 9 месеца, за да имаме някакво съзнание и разбиране дали ще има втори 9 месеца. Много са важни тези първи, ако въобще се стигне до такъв тип правителство. Защо предстоят местни избори? В същото време законите, които трябва да се гласуват, бюджета, който трябва да бъде приет. Много е интересно как ще бъде осъществена тази смяна, защото тя минава през подаване на оставка, след като бъде подадена. Къде тя трябва да се гласува? В парламентарната група ли или в зала? В зала, естествено, министър-председателят подава оставка пред Народното събрание. След това имаме отново връчване на мандати, така че по този начин трябва да се осъществи. И аз имам чувство, че ако се стигне до такова споразумение, все пак ще има нови преговори, нови условия, веднъж след като изтъкат първите 9 месеца, така че предстои да видим. А това ли беше единствения възможен вариант всъщност? Защото от една страна това е това, което анализаторите толкова много говориха. Евроатлантическото управление на България. Но виждаме, че по всяка вероятност тук става въпрос за един голям компромис. И този компромис доколко ще бъде стабилен? Не очаквам голяма стабилност от този компромис. Важно е да се отбележи кой печели, кой губи от него. И още по-важният въпрос, когато тези две политически сили са в управлението, кой остава в опозиция все пак. Сега това, което остави впечатление у нас е, че решението беше взето в кризисен момент и набързо след оттеглянето на подкрепата на Слави Трифонов, която така или иначе нямаше да бъде достатъчна. Пак трябваше да се търсят допълнителна подкрепа. Още дали това, този изговор е постигнат след оттеглянето на Слави Трифонов? Не мога да предполагам, но винаги разговори се водят между всичките политически сили, независимо колко остра конфронтацията, такива разговори винаги има и те са полезни, но наистина оставам с впечатлението, че в последният момент се взе това решение, се постигна този компромис, който изглежда е в плюс на ГЕРБ. Това, което се случи, е общо взето всичко, което те искаха. Управление с втората по големина политическа сила, изход от политическата изолация, в никакъв случай не е стъпка назад. Не е отстъпване това, че няма да управляват те с първият мандат. Напротив, всичко това, което се целеше, искаше се още от самото начало, първите минути след изборите, дори преди изборите, една широка, голяма коалиция, макар че това няма да е коалиция и може би фактът, че няма да е коалиция, е това, което ги прави нестабилни, се осъществи за тях. От репутационна гледна точка за ГЕРБ това със сигурност е плюс. Продължаваме промяната Демократична България търпят репутационни щети. Вече започнаха. Вече започват. Видяхме реакциите на техните фенове, симпатизанти в социалните мрежи. Така бяха подложени на сериозна критика. Няма как да няма такава критика, при положение, че партията Продължаваме промяната се създаде на база анти-ГЕРБ риторика. Цялото противопоставяне 2020 беше ГЕРБ-анти-ГЕРБ. Две години тази партия съществува основно и главно с тази своя цел да промени модела ГЕРБ. Сега по необходимост са принудени да управляват с тях. Има
разлика между вижданията на двете, на коалицията Продължаваме промяната Демократична България. Виждаме, например, че Демократична България все пак запазват някаква дистанция дори от включване в управлението. Изказванията са им много по-умерени. Диалогът между тях и ГЕРБ, между другото, продължаваше през цялото време. Може би те имат по-голяма политическа дълновидност, дължаше се и на техният политически опит. Така че виждаме някакво разминаване тук. Не толкова в позициите, това най-вероятно е обсъдено, консолидирано, колкото в политическото говорене и поведение, което е от значение в случая. Това, че към момента в България не е имало подобен ротационен модел, проблем ли е според вас? Ще създаде ли проблеми да се ротират премиерите? Не е ли прекалено странно, прекалено екзотично това? Според българската конституция ние нямаме такъв модел. Въобще не съществува за ротиране на министър-председателите. Има опити, от които ние черпим в случая. Случаят с Израел, случаят с Румъния. Сега и в двата случая имаше все пак създадена коалиция. В Израел вторият министър-председател въобще не успя да осъществи мандата си. В Румъния ще видим как ще се случи. Основното, за да бъде по някакъв начин успешно това нещо, е да има някаква програма, наистина каквато те са съставили, общи цели, които да бъдат изпълнени, но в нашата ситуация противопоставянето е твърде силно. Според мен трябва да разглеждаме на два периода. Наистина, първите 9 месеца и вторите 9 месеца. Ако въобще се стигне до там, тъй като докато не е гласувано, не трябва да смятаме, че всичко е приключило. Екзотично, да. При всички положения не е гарантиран успехът на подобен тип решение, но все пак е някаква стъпка напред. Всъщност, войната в прокуратурата ли беше това, което наляво да в тази мелница на това ново обединение? Предложението за искане на оставка, това, което Мария Габриел всъщност обяви с сериозната подкрепа на своята партия, беше събитието, което даде старт на целият този процес. Не беше достатъчно обаче. Не беше достатъчно, за да бъде използван главният прокурор като разменна монета. Ще го премахнем, затова нека се обединим. Но то даде старт. Всичките тези събития те първа ще бележат развитие, което ще гледаме, ще окаже влияние върху разговорите, информацията, които самият главен прокурор развива. Всичко това се отразява в два аспекта по отношение на политическата ситуация в нашата страна. От една страна изключително зле за публичния имидж, международния имидж на страната, в която институциите воюват. От друга страна, може би отрезвително, може би е необходимо да минем през този процес, за да започне наистина да се работи в някаква посока, в която институциите наистина да взаимодействат по начина, по който трябва, не по начина, по който ни се разкрива чрез аудиозаписи и снимки на чатове. А доколко очаквате, например, Продължаваме промяната Демократична България да се оттеглят месеци преди местните избори, така че да се позабрави това за евентуално добро представяне на местния вод, защото всички казвахте и вие анализаторите, че местния вод всъщност е голямата цел и страх. Местния вод продължава да е определящ. Именно за това казвам, че може би това е всичко, което ГЕРБ искаше да се случи. Те имат участие в едно управление, което ще подготви местните избори, ще ги осъществи, ако естествено това управление се случи по някакъв начин. Тоест не могат да бъдат упреквани в уреждане на резултатите, ако мога така да се изразя. От друга гледна точка, тези резултати ще обославят успеха, съответно, или неуспеха на съответните управляващи, които ще бъдат първите 9 месеца, така че идеалната за тях ситуация. Що се отнася до коалицията Продължаваме промяната Демократична България, за тях също тези местни избори ще са решаващи, именно за успехът им. Особено, що се отнася до резултата в столицата, той ще е оценка за това, дали техните гласоподаватели са преглътнали направеният компромис и са го привидели като наистина някакво единственият шанс за изход от политическата криза, или напротив, са били разочаровани от това решение.
Благодаря ви, Яница Петкова, наш гост. Ние продължаваме след минути.